Тази карта често се свързва с спомени, носталгия и връщане към миналото. В този момент наистина е хубаво да обърнете внимание на своите минали опити и преживявания. От тях наистина може да научите ценни уроци за себе си и за това как да се справите с текущите предизвикателства. Осъзнайте важността на добрите моменти в миналото си и ги ценете. Те наистина могат да ви помогнат да се насочите към позитивните аспекти на живота си в настоящето. Въпреки че носталгията може да бъде приятно чувство, важно е да не забравяте да живеете в настоящето и в момента, днес и сега. Не позволявайте на миналото да влияе прекалено много върху вашето сегашно щастие и развитие. Картата може да напомня да разгледате живота си и отношенията си с другите с по-голямо състрадание и разбирателство. Бъдете отворени към нуждите и чувствата на другите хора около вас.